Музеят на фотографията и визуалните изкуства в Казанлък бе домакин днес на фотографската лектория на тема «Образът, развитие от древността до днес и съвременната фотография». Организатор на лекторията бе официалното представителство на три от реномираните марки в областта на фотографията в сътрудничество с регионални центрове в градовете, където се провеждат лекциите, музеи и общини. Скромната ни цел е да събудим в обществото едно съзнание, че от древността до наши дни фотографията продължава да бъде изкуство. Тя е носител на идентичността на едно общество, тя е запечатаното отражение на всяка индивидуалност на едно общество от древността до наши дни. Тоест образът продължава да бъде носител на това, което характеризира едно общество като цивилизация. И защо? Може би някой ще попита, защо всъщност се случва подобна инициатива? Това, което ни смущава, е, че в наши дни темата за фотографията е смита от навлизането на средствата за комуникация, от съвременните технологии, които превзеха изображението. И то се е загубило някъде между милионите, милиарди снимки, които се публикуват в социалните мрежи, направени с телефони, направени от всякаква позиция, без в нея да се влага творчество. И това е нашата драма. Не искаме под един общ знаменател да бъде изкуството фотография с фотодокументирането. Да не бъдат поставени под общ знаменател. За първи път инициативата е реализирана през месец април тази година в Пловдив със съдействието на археологическия музей. Миналата година започнахме, беше малко по-профилирано с наши партньори в областта на фотографията, търговски партньори имам предвид, но използваме това, че те разполагат с лекционна база, с аудитория. Това беше началото на проекта и след това всъщност доразвихме идеята с желанието да включим музеи, да покажем експозициите на музеите едновременно с беседата, която провеждаме. Така че физически започнахме този април с археологическия музей в Пловдив. Откривам така една тайна в някаква степен. Не е тайна, но все пък е все още работен проект. На път сме да реализираме подобен проект с Националния исторически музей в София. Надяваме се да се случи наистина грандиозно, дотолкова доколкото има предпоставки да стане интересно събитие. След Казанлък програмата на фотолекториите продължава в Бургас, Варна и Националния исторически музей в София.